Бързо, бързо, кратко и ясно. Видео. Помазването, Месията и духовния път в юдаизма и Кабала, която е неотменима част. Говоря за еврейската Кабала през Пардес. Истина и митовете. Тук в това видео искам да разгледам една много дълбока и комплексна тема – помазанието. Ролята на Месията, употребата на свещени масла, наречени незнайно защо миро, и духовния път според юдаизма и Кабала. Ще обсъдя какво казва Тората за Месията, защо свещеното масло е забранено за обикновените хора, дали няма дрога и наркотик, какво означава помазанието и какво е значението на духовния път без употреба на опияти и други вещества. Ще разгледам и простото Малахия за идването на пророк Илияху и неговата роля в крайните времена. Помазването на свещеното масло в Тората. В Тората е описано специално свещено масло, ливково такова, което се използва само за помазание на свещеници, атрибути вътре в храма, от рода на Арон, за царе, като Шаул, Давид, Соломон. През челото. Това масло е символ на святост, посвещение и божествена благодат, каквато Исус няма. Важно е да се отбележи, че Тората изрично забранява употребата на това масло за разтриване на тялото или помазване по тялото на обикновени хора. Защо? Това е защото маслото има специална роля. То отделя свещениците и царете за тяхната духовна мисия и служение като посредници между Бога и народа. Като казвам посредници, няма преди такъв, какъвто се обявява Исус. Забраната за масова употреба предпазва от злоупотреба и подчертава, че истинската святост и връзка с Бога идват чрез вътрешна духовна работа, а не чрез външни средства. Тоест, Тората забранява наркотици да се използват, за да преодолеете петте сетива. Помазанието като символ и духовна реалност. Помазването с масло не е просто ритуал, то символизира духовна трансформация, посвещение и приемане на божествена власт и отговорност. В кабалистичната традиция това може да се разглежда като канал за божествена енергия, но само за левитите и кохените, която укрепва и защитава помазаните. Свещеници и царете, помазани с това масло, са призвани да изпълняват Божията воля и Тората и да служат на народа. Обикновените хора от своя страна имат своя път към Бога чрез молитва и изпълнение на заповедите, вътрешна работа, тикун, управление и тешува, разкаяние и покаяние, без нужда от никакви посредници или специални ритуални масла. Помазането и Месията. Разривът Новия завет. В Стария завет Месията трябва да бъде описан и ясно от пророците на Ваимите, че трябва да бъде помазан с такова свещено масло, за да бъде утвърден като Божий избранник. Но в Новия завет обаче Исус, който е наречен Христос, помазаник, няма описано физическо помазание с масло. Вместо това духовното помазание става чрез някакъв измислен свят дух, който е на около 600 години след Исус, дори той не е знал, че има такъв. Но все пак са написани тия неща, ако ги е писал, това си ваш проблем, търсете си и ровете се. Този разрив отразява прехода от старозаветната практика. Той говори Исус за Светия Дух чак в Деяния на апостолите. Преди това въобще не говори. Този разрив отразява прехода от старозаветна практика към някаква, в кавички, новозаветна духовна парадигма и догми, в които спасението и Божията власт се предават чрез духа на вярващи, а не само на избрани свещеници царе. Забраната за употреба на опияти и пътят към Бога е шерел според юдаизма и Кабала. Тората ясно забранява употребата на вещества, които променят съзнанието, като опияти и други наркотици за духовни цели. Пътят към Бога в юдаизма е чрез изпълнение на 613 заповеди, молитва, тешува, покаяние и
вътрешна работа, известна като тикун, изправене и усъвършенстване на душата. Кабала описва този духовен път като процес на разбиване и създаване на нови съдове, разбиване и създаване на по-големи съдове. И така по-близо и по-близо до Бога, което е символично все си не в рая, а много по-на високо ниво от рая. Символи на духовно израстване и трансформация. Този път е личен и вътрешен, без нужда от външни вещества и никакви посредници. Просто на Малахия е ролята на пророк Илия, който никак не е умрял. Просто той се е втикал, внедрил в цялото творение. Описано като меркава колесница, която го е взела. В книгата на пророк Малахия се подчертава, че Тората е вечна и неотменима. Преди велики и страшен ден Господен ще бъде изпратен пророк Илия, който ще обърне сърцата на бащите към децата и обратно, възстановявайки духовната връзка и подновявайки и подготвяйки народа за идването на Месията. Това пророчество в Малахия е призив към народа да се върне към Божия закон Тората и да се подготвя духовно през Тората, като спазва Тората и изпълнява нейните заповеди. Юдизмът и Кабала учи, че истинската святост и връзката с Бога идват чрез изпълнение на Божите заповеди, молитва, вътрешна духовна работа, чува, тешува, покаяние и разкаяние. И директно към Бога, в тъмно, в тайно, както е писано в Новия Завет, стайчката да си изповядаш греховете. Не пред Суро и Пулю, а пред Бога. Тоест, това е духовна работа. Помазанието с масло е специален ритуал за посвещение на свещеници и царе, а не средство за масова употреба. Духовният път не включва употреба на опияти и други вещества, а се основава на лична отговорност и стремеж към поправление и усъвършенстване. Пророчеството в Малахия ни напомня за изключителната важност на Тората и подготовката за идването на Месията чрез покаяние, тешува, на иврит, чува и възстановяване на духовната връзка с Бога. За всеки, който най-вероятно повече хора, които ако някой гледа това видео, защото алгоритъма няма ме пусне, няма ме отвори и няма да имам много голям достъп до много хора, но все пак този, който ще гледа това видео, дано тази тема да ви била интересна, не вижте да се абонирате. Смешниците правят така. Започват видят. Моля ви се, ударете към банката, моля ви се, абонирайте се, така алгоритъма ще ме качи, ще ме гледате, нали? И леко така мога да си монетизирам канала, да правя пари на ваш гръб. Не, при мене такива глупости няма. Не искам само да гледате без регистрация дори. И това, което говоря, да го разбирате. Ако не го разбирате, бе хора, питайте, задавайте въпроси. Ако не задавате въпроси, вие сте мъртви, живи хора. Мъртъвци. Така както една маратонка на Nike, отвънка е много красива, но в тази маратонка може да влезе крак на младо, красиво момиче, супер краченце, пухкаво и мекичко, а може да влезе вътре и някой крак на някоя стара дърта бабичка. Тоест, не дайте си убивате душата. Външността никога не е тя лови. В нашия материален свят тази реалност, външността явно е много важна. Какъв парфюм ще сложиш, и дрехи ще облечеш, как ще се покажеш, с каква кола ще бъдеш. Тоест, това е външния облик. Той не дава нищо. Той само може да ви заключи през Йецер-хара, който след това да ви вкара в беля. И все пак, за този, който е изгледал това кратко видео, 10 минути до края, благодаря на всеки един. И ако темата ви е интересна, не да ги споделяте. Нека си остане за вас. Ако имате желание, споделяйте, няма проблем. Ако имате желание, там абонирайте се. Ако имате желание, ударете към банка. Най-важното за мен е въпросите. Не толкова
абонаменти. Аз не искам да трупам. Да, знам, че в YouTube това е един затвор и един стереотип, в който трябва да влезе, монотип, да, дори би го казал, в който всички ютубери са роби и трябва да се правят на маймуни, на пачаври, да полугори, да показват като Елни обитак нещастни, къде е затворник Бургас, като Цанов, ако щете, като Киро Брейк и всички останали, където постоянно ви се молят, моля ви се, дайте ми пари. Призовавам всеки един човек да не се занимава с никаква политика, оставете го това на Бог. Писано е ясно, че Бог ги поставя и Бог ги маха, а вие се молете за тях. Молете се за тях. И каквото се случва в този свят, добро или лошо, всичко е от Бога. Християнството и различни деноминации, особено в 50-та църква, имат мнение, че има някои неща, които се случват извън Бога и Бог няма никакво влияние и не може нищо да направи, разбирате. Това са лузери, това са нещастни, малки, жалки човечета, които не могат да осъзнаят какво дори Новия завет, в кавички, им казва и какво им казва добрият равин и проповедник по това време преди 2000 години и кусор, който се наричал Иешуа, синът на Мария. И доведен си баща Йосиф. Не искам да се задълбочавам върху темата, нямайки естествен биологически баща през племето на Иуда, как Исус може да бъде и да се нарече от Юдовото коляно. Замислете се сами. Неговия баща нека свет дух и нека Бог. Типично гръцка митология, която е втикана вътре в Новия завет и закрепена като глист за Тората с цел да я смаже и да я принизи до ниво на еленистическата и римската култура. Барух Хашем, амен. Ишма, слушайте. Затова е казано. Точно и ясно е казано. И когато бяха евреите там под планета на Синай, те видяха как Бог им говори. Те не видяха Бога. Те слушаха. Слушай, шма. И затова и в Марко Исус каза: Шма е зрел Адонай Елохейну Адонай Ехад. Слушай, зрел Господ наш Бог, един Бог е. Отдута се има разни маймуни, тук, които казват: не ме интересува да слушам, нищо не искам да слушам. В пустинята Исус, когато бил, там той казал: писано било. От кого е писано? Задайте си въпрос, от кого е писано. Излезни и кажи, бе, маймуно така ти раджиска. Излезни и кажи: писано от Моисей, от Моше Рабейно. От него е писано. Що Моше Рабейно не е употребял такива масла? Защото до така степен е бил на такива духовни нива, до които никой до ден днешен не може да ги достигне. Барух Хашем. Амен.